познати, комши, колеги, че уважихте мен и моето семейство. Моя син Християн, моята снаха, моята жена. Благодаря ви от сърце. Може би да не е много, но е от сърце. Искам да съм нормално. Да тече, че ще мазат, да не шутизираш. Нали? Джори, тук не си се. Няма да ви оттърчавам повече. А бе си гейм на руки. Ако не се е само лавата, че да бака се бъде. Ни проповедничка може да стане. Харага! И така, Кончето и Васлето са при мене. Нека да видим какво има за младото семейство. Отваряме златата. За Християн една златна гривна. Не искам да. Или не му стигна табичка на това. Една златна гривна за Християн, за младоженеца. Едни обички за булката. Шанел. Ние снимаме и тук всичко. Прибираме ги в кутийката. До тук златото. Евро за оркестъра. Кончето и Васлето поздравява специално всички гости. Няма ляво, няма мъжка, женска страна. Ако обичате да ставите един хубавки чек за всички гости, без изключение. Поздравя е за вас! Кончето и Васлето ви благодарят за това уважение. Продължаваме с Кончето. €10 за викача. И Кончето казва така. Бъдете благословени всички, това, което можа да направи всички от него и които ми помогнаха, те се знаят. И най-вече много благодаря на Ладито, на Ладио Куртев. Благодаря ви за помощта, която направи. Thank you.
този кръстника и кръстничката за дарявани. Нека да ги посрещнем. След това ще кажем другите имена, най-близките, и след това ще има дарявани без кучеци. На Петър Хоф, Лани Куртев, дето дави хляб на всичките. Кръстник, добър вечер. Нещо да пожелаеш на новото семейство. Пожелавам Бог да ги благослови. Бог да ги благослови с всичко. Всичко останало за постига. Най-вече любов и да свъргат. Да, много се обожнива. Да се живи и здраве, благословени и винаги да се слушат. И така, кръстник, започва ли? 10 евро за Викача. 10 евро за Геннадия. 10 евро камерата. И тук 300 евро. Първият поздрав е отпред-назад започва. За младоженците, за най-красивите, за техните родители. И Ники Джек, за която ги надава сега малко по-бързо. И сестра си, която дойде от България, Галя. За Ицо Чакъров, най-добрият клавирист. Поздравяй за него, после ще се гледа той. Галя, заповядай. Лиляна, Верка и Васил. Един кичек. Thank you.
250, още 150, 550, още 150, 700. Киро поздравява Милко, Миленчо и Сашко. И бати Валю, братята, поздраве специално за тях. Комшиите! Най-добрият защитен. Милко Талчев. Айде, Валю! Сашко, Миленчо! Продължаваме 700, още 100, 800, 900. Димчове, Иванушка, цялата фамилия на Дансика, Ванката, цялото семейство, Чаванови, цялата фамилия, без изключение на Дансика. Евро от Киро и съпругата му стават 1000 евро. За всички втори готовчени Пешо, Лалито, Гошко, Асио, зета брата Васко и за Сашо и Митко на Свето брата. За Ангел Чещето да ви от Холандия и той е тук на Далсинга. Гошко Хубавеца, дай се Амопа. Давай. Качека, втори го качели. Ще продължите по-доброто на страни да снимаме тук. Един подарък има. Подарите на тапка да гледа. И ми халки за малото семейство, за Бутата и Зета от кръстниците на съжити грави. 300 евро. Поздрав за цялото заведение, никой да не се сърди.
най-вече за гостите от България, които дойдоха за мене, за Бойко, за Динаил. Бото и как Снежа, за Боби и за Лили. Те са нашите деца също. Покажи ни здрави. Едно обдайско за изпращане на... Има, които бързат от Рейхан, Капини Йола, 100 евро, бърза момчето. Нека да дойде при мене. От Кончето и Васвето имат подарък на стойност 200 евро. Фризер за кръстника и кръстничката. Той е получен, вече го напълни вътре с... Славина. Нека да дойде при мен най-бързи начин. Васко, Васко. Големия син на Кончето. Да се приготвят най-близките хора. Децата, децата! Идете от ляво, тук има басейн. Отидете на... Проверете тези деца, моля ви се, тук. Добър вечер. Добър вечер, Елвиса. Отръсниците, въдълбочениците да сте живи и здрави. Бог да ви благослови изобилно. От все сърце желая и всички, които присъстват да бъдат тази вечер. Един. От Васко и неговата съпруга, за новото семейство, от сърце, от душа. Както го искаш. Сто. 200, 300, от Васко, 500 евро от Васко,
живото семейство. Евро за оркестъра. Забавка ги на един цели оркестър. И Саша Димов. Извинявам се на всички. Едно Албанско. Thank you.
в Европа, успежи Байчева. Нека да дойде при мен майката на, на Свето. Бабата, бабата да дойде при мен. Бабата от Бървица. Хайде, бабо! Завикача от Бървица! 10 за музиката! Бървицата къде обичаят от тигъри! 10 за камерата! И една къща от дядото обещава да строи да направи. Много ви замоля, шефа на заведението, той ми току-що и каза, ако види някой, който пуша цигари, ще му направи глоба лично и ще си като полицай. Не пушете вътре. Ако не си... Ако ми вярвате, ето къде. Also, es ist verboten, hier zu laufen. Dass jeder Bescheid weiß. Wenn rauchen möchte, muss man sich ausgeben. Wegen einer Rauche muss ich das dazu machen. Okay? Ob wir die Erde haben, die Bushi? Ein Zatora. Ich kann, du musst ja nicht das Babo da. Babo. 200, 300 евро до тук от бабата. Да дойдат децата на бабата, внуците, децата и братята на бабата на дансинга. Иди хубав бичек. Евро от бабата, започваме с друга валута. Камъка си тежи на място. Специален поздрав за майстора по младото от Бървица. Коля Фичето, мостовите ето строи. Който го обича да стане да играе. Започваме с български лева. 100, 200, 300, 400, 500 лева, 250 евро, стават 750 евро, така ли? Същия кичек е продължава. Освободете малко място, продължаваме. Фурлайк изпрати 100, 200, 300, 400, 500, стават 1000 лева и 300 евро.
auf Flamika und Elif Flamika zu Schien und Kelim an Danzinga. Und Dinchus, Severina und Liliana, Familie Cekurovi an Danzinga. Krstnika, Krstnichkata, Heineke Čeka. Дякую за вербицата, 1000 лева и 300 евро. До тук продължаваме още 100, 200, 300, 400, мухтики дромиска да. 1400 лева и 300 евро от бабата. Смятайте ги както искате. Специален поздрав от пейки и фанчеки и фламикаки и фанча от Шумен и Викачек и Севернакина. Общо 2000 лева от бабата да е жива и драма. Ако не успеем малко да освободим Данзига, продължаваме с даряването по-близките братята, майката и бащата на Булката да заповядат пред мене. Димчо и Северина. Добре дошъл, Северина, няма нас, как да ни ви дам микрофона да пожелаете на вашите деца? Искам да пожелая специално на моите деца да са живи и здрави, да са благословени, да са в едно, да се обичат, никога да не се разделят, спарнат се на шатери, но много просто да си пощават. Да допреснете в Бога. Още 10 евро за викача. Я ще да бъде. Та сега нови кеста да се върши. 500 евро първоначално за младото семейство от Димчо и Северина. Иска да поздрави специално своите братовчени от България, които дойдоха. От Хамбург, които дойдоха. От Холандия. Ако обичате, излизайте, докато кажете ми. На Северина, братовчените. Роман, Томито, Фанча, Валерито. Thank you.
Един златен пръстен за Зета, за Кристиян.
и само четирмата един гиджет. Да се събират децата. Моля ви се, направо става тук неш. Много ми се моля да не събирам аз майките в петки. Моля ви се. Продължаваме с от мамата Танчето, тя е няма, тя е в България. Една златна гривна за булката. Да е жива и здрава нашата сестричка Ванча. Обичам я. Ако обичат Боби и Лили да дойдат тука, има една изненада за тях. Боби и Лили. По случай брака им, честито и от мене, това е най-важно, благодарите. Златни халки, за децата си подарък от Димчо и неговата съпруга. Един кичек специално за тях, общо да играят. Да се живи и здраво, Деми! От мен е толкова, от Господ повече. Обещавам цял живот да помагам на децата си. Това не е всичко, което съм направил. Винаги ще продължавам да помагам на децата си. Това е. Да се живи и здраво е най-важното. Благодаря, че Деми. По-близките, ако обичате, братята на в Свето, децата, не знам имената, много ме моля, писките, заповядайте ли. Сашо да народи. Митко да народи първо. Митко. Експлозията, после Сашо. Наредете се тук. Айде, много ме моля малко по-бързо. Защото след малко спираме бюджетите. Добър вечер! Митко и Ваня, 500 евро. 500 евро за младото семейство, 10 евро за оркестъра. Басата на Митко, ако обичате и тук на дансите малко по-бързо. Едно търно червено ти наслъпши. Не ви желам дори и ще
muката напаля. Еми, чела отбори, тук и ще къда се обада, по усите ти що, целувката напаля. Благодарим 500 евро от Питко и Балет. Може тромпети да продължат, първо дай парите, после тромпета. Сашо Копона и неговата съпруга. За Сашо една фурийка. За мен е една боза. От Денис, Белгия, 50 евро. Тропете на продължатели. Не. Купона 500 евро, да е жив и здрав. Следващия пример е, кой има? Лелите, близките, Войчо, Чичо, Кузен. Сестрата на булката може да доди. Сестрата на булката. От Боби и Лили за младото семейство, който ги обича и младото семейство и тя, не грея. За Сашо 20 евро. Thank you.
такива хубави мелодични качеци, ама няма време. Следващия... Баба Лиляна, при мен е... С мир, любов и... Да бъде Божия план за нашия живот. Най-нашия план за Божия план. Да бъде Божия план за нашия живот. Да бъде Божия план за нашия живот. Да бъде Божия план за нашия живот. От баба Лиляна чудесни поздрави към младото семейство. Но нещо може и допълнително. Така, 100 евро. 200 евро от баба Лиляна за младото семейство. Обичам си жената, песента. Изпълнение ти. Обичам си жената. Още 100-300 евро от баба Лиляна. Емилия да стане да изпее песента. Еми Кайсия. Тя е дома. Това е съвет за малки. Давай, златото, после друга песен ще ви хвали. На жума. Обичи за булката 7 грама и половина. За булката на стойност 500 евро. 500 лева. О, Баркиза, вечка и си на рана. Поздравява своите племеници от Хамбург. Ако обичате на дансинга. И на апа за племениците. Давай, кичи. Децата, ако обичате малко настрани и следващия пешо Бърдовчена, няма време да се приготвим и после пешо Бърдовчена. На младоженеца и на бидача втори Бърдовчен. 100, 200, 300, 400 евро от семейството на Пешо за младото семейство. Живи и здрави да са един хубав кичек за тях. Thank you.
благодарим на Пешо. Така, продължаваме. Освободете малко дансига. Децата, ама колко е ясно? Поправката 100 евро до тук, 200, 300 евро за младото семейство, 305 евро от Киро поправката, 305 евро. Додони, кръстника, Митко, Сашо, Зетми. Най-севдилията зет, Лалито, номер едно от трактора. Набързо, набързо. Първоначално 200 евро до тука. Поздравява младото семейство, кръстите, сватовите от двете страни и всички гости. И ни хубав бюджет. Thank you.
продължи. 200 евро от Боби Тигаро до тук. До тук е ли, да? Продължаваме 250, 300, 350, 400 евро за младото семейство. Маско, стигни оркестър. По-бързо, защото наближава времето, 12 трябва да свършваме. Който иска да съобщи, нека да дойде пред мене. По-близките. Билито, Били! Билито, близките там на булката на младоженеца. Били, лана сам, брат ми. Колията са приготвени. Чушката. 10 евро за оркестъра. Французки. 5 евро за викача. Ей, луната, ако обичам, луната! И 100, 200, 300 евро до тука от Вили и съпругата му. Кого да поздравим? 300 евро до тука. Да дойде моето семейство, децата ми, жена ми. За сега. Къде жена ми? Не го виждам. Робърт, Джордж, Мелани, позвай спорта е. Снежанка. Айде колеги, чатър, чатър, фанза. От Милито продължава още 100, става 400. Милито поздравява наистина само неговите роднини с изпълнение на Тулията от Първица, от Ивански, от Толухин, от Варна.
още 100 евро фърлям. 500 евро от Вили и неговата съпруг. Браво! Искам от моя, от моята родина, от моя бъдочек Офито, един хубав кичек, шумински оригинален кичек, който да чувства от Шумен, да заповяда тука. Който не да чувства от тука, да се отива в Дуйсбург. Гребенот е Штрасе или Антонио Штрасе. С песента Любов за всички. Thank you.
Thank you.
Мъртовчет. Мамушка, Илия, айде гостите от България, Атър, Холандия, заповядайте на справа. Първи въртовчери. Илия, 150 евро за малото семейство, 10 евро за оркестъра. Обичам си жената, даже на ново. Hadi. Двете певици ще дойдат да изпълнят продължението. Няма, няма, няма на шутинги. 10 евро за оркестъра от Ванушката. 150 евро Ванушка Цигулара от България идва. Най-добрия! Румяна, един човек, 100 евро. За мен е 5 евро. И за музиката. И за всички един хубав бичек. Благодаря за оркестъра. Благодаря, Армяна е натък. Айде. 100 евро от Тошко, отива на работа бърза. Банката. 100 евро от банката и Малина за малото семейство. 5 евро за оркестъра от Бисер. 150 евро от Бисер и неговата съпруга. Иди кичек овсо. Благодаря, банка. Бисер, живи здраве да сте. 200 евро от Виолета и Иличо за младото семейство. 100 евро от Диана. Сар, Софи Маринова, айде, ти ми жена на киде. 20 евро за Милко Оредбата. От Джинито няма го 50 евро изпрати. 100, 200, 300 евро от Милко и Севда. За 10 евро ви кача. Малде сама, сама. Цена да скача на лица. И никой малки чек. Ази, Румяна, къй се не е Румяна? А ще че една тук Румяна. 150 от Краси Румяна, Петър Алчев, Мусатус. 50 евро от моя зет, Златко и Зорница, няма ги тука.
от моя син. Не сарех поте. Терм, кенин е кечак собство. Позер си. Давай ти. Давай. Е кечак собство му ке разстрани. Асени и Лили от Холандия, 150 евро за младото семейство, 5 евро за викача, 10 за оркестъра. Мачо и Багра от Магда от Хановер, няма ги тука, 100 евро за младото семейство. Дай ти един качек ще направи. 150 евро. Милко Чобанов и съпругата му. 150 за младото семейство, 10 евро за оркестъра. От Жули, Full Max, 50 евро за младото семейство. Айде един кичек сега, тези, които чуват. Айде, Васко. Добре, Васко. 150 от Васко, Чонито, неговата съпруга. 5 евро за новия майстор, дето зидария прави. Конче, ела тука, Байчев. Иди човек, давай. Имаме едно предложение. 30 човека минават и един кичек. Айде, да не се сърдите. От мама Ани и тати Гина, 50 евро за малото семейство. 150 евро от Златко Керета и неговата съпруга. 5 евро за викача, 10 лева. 200 евро от Гошко и неговата съпруга. Колко станаха? 50 евро от Гюнай и Жимбил, от сватовите, новите сватови. И чакай малко, Милко, Гошко. От Роман и неговото семейство, 100 евро. Чакайте малко, още 5 човека. От Фани и Рачо, 100 евро, още 2. От Нели и Йофи, 100. Фиданка и Боцко, 100. 5 евро за викача. Веско и Атието, 100 евро. Менду и Милен, 100 евро. И вие тук двамата и кичега почва. Лидия Дамян, 100 евро. Само и кинчата 50 лева, няма го валя. От Ицко и Петието 50 евро. Давай ги чека. За Гошко Кобалеца, най-хубава ги чека. За новото заветно. Дайте още 15 човека. Милени, Димка, 100 евро. Маконцето, семейството, 100 евро. Николай Чуста, 50 евро. Шакаста, телескромята, 100 евро. Младен и... Шакаска Чов, 50 евро. 100 евро от нашия брат Чопито и съпругата му. Валил Сарача, 150 евро за младото семейство. Красо и съпругата му, 150 евро. Мариана и Джони, 100 евро.
Северина, Северин и Светла 100 евро. Мартин и Сузана 150 евро. Още трима семейства. Саша и Кремена 150 евро. 10 евро за оркестъра. Кичете, айде! Продължаваме с 32 човека сега. Левчустата и жената 100 евро. Валютата и виолетата 100 евро. Асалутата и красимирата 100 евро. Митко и Фанито 100 евро. Радо и Яни 100 евро от Хамбург. Георги и Ева 100 евро. Кочто, Кочто, ако обича Байчев, да дойде тук. Отиди сега ви стоят така. Митко и Янито 100 евро. От родителите на Васко, на Митко, Васко, няма ги тук 50 евро. Който не иска да играе киче и да си прави снимка. От Ево и Аси 100 евро. И 10 евро за малкия Сашо Бигов. Джони и от Разград и неговото семейство 100 евро. Анчатът е Дженко 50 евро. Марък Холмшуста 100 евро от Златко, неговото семейство. Да са живи и здрави младоженците. Едно хубаво момченци, певец да излезе, певец. Давайте следващите. От Зикито и Жинамо 100 евро, още 13 евро. Звезди и Иво 50 евро. Роса и Емилия 50 евро. Митко и Елисара 50 евро. От Алекси и неговата съпруга 100 евро. Миша и Милена 70 евро. От Асен и Янито 100 евро. Таня. Много ви благодаря, че си казвате имената. Аз съм компютърин, моля ви се кажете. От Мишо 100 евро, саксофониста на Шумен. Анешко 50 евро, той е сам. Давай. Любек. Пет евро за лекач. Оркестъра се приготви за едно хоро. Кратко хоро. 5 евро за... Малко ще уважим Мирчо, хорото ще продължи. 150, 200 евро, извинявайте. 200 евро от Мирчо и неговата съпруга от Любей Хамур. Мишо и Румяна 100 евро. От Албена 80. Димка 50. Още 12 човека и пускам кичета.
Вали и Елдъс, 100 евро за младото семейство. От Майя и Краси, 100 евро за младото семейство. Виолета и Кирчо са прибраха, няма ги 50 евро. От Радка и Тошко за малото семейство. 50 евро Франческа и Милко. 5 евро за оркестъра. 100 евро от Димчи и Маргарита. Махо и сина, като шашка за Олафа. Нека да бъде извинен. Ганчи и Йовка, 100 евро за малото семейство. Наско Муров 50 евро. Марини Фалча 70 евро. Катина и Ямет 100 евро за младото семейство. 100 евро от германката Снежа. От Валю и Алекс 100 евро. Ицко и Мариана, 100 евро. След малко пускам кичека. От Еми и Наско, 70 евро. От Младен и Милка, 100 евро. От Аня и Сиси, 50 евро. От Настенчо, семейството, 100 евро. Султанка и Мучи 70 евро. Валери и Марушка 100 евро. Евгений и съпругата му 150 евро за младото семейство. Асан и Цеца 150 евро. Васил и неговата съпруга 100 евро. Майстора на саксофона и на кларнета 150 евро от перката и седана. Руслан и Милка 70 евро. Брат Милко и съпругата му 100 евро. След малко пускам кичека. Митко и Сендра 100 евро. Както Вили и Ричо 50 евро. Деси 50 евро. Сергин и Даниела, мана малыша, негана фана. Ани и Ангел 70 евро. Татьяна и Амет 70 евро. Тоско и Сенда, Евка, 100 евро. А ето ще ще да са на това, пода и взема сията. Васил и Яни, 100 евро. От Магдалена, 50 евро. Ангел и Мира, 50 евро. 50 евро от Ицко и Кате, няма ги тук. От Руска и Ангел 100 евро. 50 евро от Боян и Анито от България, няма ги тук. Тони и Асио 100 евро. Ани и Езет 100 евро. Фалча и Можан Трупишкас 100 евро.
че чушка се не слуша 150 евро. Кирсака от Холандия 100 евро. Мишо и Ника 70. Ани и Росен 100 евро за малко семейство. От майката Соня 50 евро. Шеко и съпругата му 80 евро. Борко и Румяна 100 евро. Бисер и Тесито 100 евро. Мечо и Стежка, дъщеря ви, 100 евро. От Розета и Офи 100 евро. 100 евро от Офи и Розета. Росен и Маргарита 100 евро. От малко пускам кичета, да знаете. От Орито 100 евро. От Васко и семейството му 100 евро. От Бойко и Сенда от България 100 евро. 5 евро от Франистата. Да си жив и здрав, братко. От Галчи и Роза. От Галчи и Роза. От Галчи и Роза. От Галчи и Роза. 100 евро от Галчи и Роза. От Васко и Фанче 100 евро. От Джокото и Пепто 100 евро. И аз с кучата 100 евро. От Илия и Андриана 100 евро. Милко и Анелия 100 евро. От България Данушка и съпругата му 100 евро. От Германия Здравко и Жулия 100 евро. От Тамито и Жана 100 евро. Джимито и Милена 50 евро. Саши и Виолета, Саши и Андриана, начинена. Изберете си хуба или на Боленица. Саши и Виолета, 100 евро. Митко и Роза, 100 евро. И целесто му отваде. От Атеша Нито, 100 евро за младото семейство. Още малко пускам кичека. Най-новият член на Дизбург. Пламет, но тя ста полачу танго. Манхайм. 60 евро и аметуста. От Ангел и Янче 100 евро. Нашия добър музикант, симбалиста. От Евгений и Роска 100 евро. От Митко и Ева 50 евро. Жори и Тами 50 евро. Фани и Златко от Хамбург 50 евро. Краси и Мирела 70 евро. Митко и Милена от семейството 150 евро. Светло и Сиса 100 евро. От Стефан и Елика 70 евро за малкото семейство. 5 евро за Викача. Кърва Бересконсетпана. От Савко и съпругата му 50 евро за младото семейство. Ани и Асен 50 евро. От Гуда и Надя 50 евро.
От Мани и Кузма 100 евро. Ангел и Чичи 100 евро. Митко и Лили 70 евро. Митко и Вяра 100 евро. Тони и Снежа, Снежи 100 евро. Евро от Вали и 10 за малото семейство, няма ги тук в България са. От Савчо и Яни 70 евро. От Болян и Снежа 100 евро. От Саша Биков 150 евро. От Айлин и Рени 100 евро. Мария и Алеко 100 евро. От Славчо и Нерман 100 евро. От Васил 100 евро. Пирисе от Дамян и Фита. Лили и Златко 100 евро. Кристи и Сибел 50 евро. От Чинчири и неговата съпруга 50 евро. От Сашо Гзелев 100 евро за младото семейство. От Весела и Колю 100 евро. Румяна и Цанко 50 евро. Лати на самолета. Марини и Калина 100 евро. От Миленчо и Славка 100 евро. Бежана и Шено 100 евро. Мели и Наско 100 евро. Радко и Снежа 50 евро. €130 и Жан Баско стават елеска семейство. 5 евро за Викача. €100 и Митуста, Теснежата, знаете, няма го тука. От Калич. От Росен и Жоро, €100. От Красо и Мели, €50. Та ги няма. От Билял и неговата съпруга, €70. Боби и Вери 100 евро за младото семейство. Мартин и Татя 100 евро. От Луната и Еми 100 евро. Който порави с микрофона, виж какво лесно казва. €10 за Викача. €10 за най-добрия оркестър Сашо Биков. Сватовите от
двете страни и красниците и ние хубав киче. Парадите 200 евро от забрал и Динка 200 евро. Парадите! Оркестъра, продължаваме с даряването. За викача 10 лева от Малхайм. Пипам пятна и пятна на мутиница, съвърваме. От Тонито и Чардар 250 евро за младото семейство. От големия чардар, дъщеряно Румяна и Кристиян 100 евро, няма ги тука. И вики чей специално за тях, за сватовите, младоженците на Дансига. За тука. Вик Сафен, нови щат. Така, продължаваме. Бърдовчена е Сашо. Сашо тук. Аличито 150 евро за младото семейство от Сашо. Кръсниците на дома са. Прибирам. За кръсните на дома специално. Младоженците са Кристианчо. Кристиане. Продължаваме с даряването. От Мелито 70 евро за младото семейство. Продължаваме с даряването.
Продължавай с такията! Боти и Стежа и Ники Чек за тях. Кой беше тук преди малко? Едич, ти ли си? Аселис и Недискака Чвейста, 50 евро. 100 евро от Едич и неговото семейство. 5 евро за мене, че хубаво викам. 10 евро за приятеля на Ердич Сашо Биков. 10 Желанието на Ердич да играе с приятеля си Тончето от Бисадията. Един хубав кичек за камата. Продолжение следует.
Thank you.
Дайте тук! Дайте по 5 евро, ще дам микрофона да говорите. Да дойдат родителите, майката и бащата на младоженеца. Мамата, дядото, кръстника.
всичко горе. Ако може. А, така ли? Саша, букета да върнем. Хайде всички младежи! Очакваме всички младежи тук на дансинга. Отърне чали, къде си ми? Чали? Къде си ми?
Симфонията на Долина Дастига, ако обича. Чушката. Имаме екстри тук, които сме платили пари за тях, а те не свирят. Айде, веднага екстрите да се явят на Дастига. Чушката люта. Чушка бомба. Чушка. Бите, не ми си дали плац. И сега за вас ще свири чушката. Тулес, лютата, чушка, бова. Чушката иска да подари специално Лага Сълчемалс. Специален поздрав за него, макар че го няма, обаче го поздравява за един поздрав. И за всички останали гости, включително. Всички на лауреати. Да. Айде, Амет, и за мене. Специален поздрав за мене. Момчета, няма да чакам, бе! Няма да чакам! За най-големия Джамал Мокомир. Специален поздрав от моя брат. Хайде! Thank you.
Тотев. Специално за всичките башмани. За шефа на всички цимбалисти, поздравление с нашата чучка, специално за твоята чучка. Thank you.
Имам едно желание специално нашия зет да изпълни две-три песнички. Thank you.
А сега ще свири кръстника. Мале кръстник. Чакаме те. Те сте тук за камата, как да сте паша, не? Се е пожални си. Аплодисменти за кръстника! Come on.
за Сашо Черванов младши. Да, да, нас. Oh,